You got my blind heart holding on to you. Здравейте хора, не съм в Ендербола и имам няколко промени в хома и трябва да ви го покажа. Така. Добре. Така. Така. Първата промяна е, че имам вече Iron Golem спаунер, което ми носи доста пари все пак. И съм го събрал за няма един ден и пак много съм доволен от това. Да. Изкарваме си всичко тук. Второто нещо е, че имам нов хоум. Сега ще ви покажа. Така. Да, ето го и него. Така, и също че сам ранг е бил год, както гледате вече. Ето. Да. Да. И да, е бил год съм ето. Да. И другото е, че имам по един често от всяка броня, нали, имам и по втори съм почнал ето. Да. Така. Много мечо имам. Много. Тук имам доста брадвета, всичко фул. Мисля да правя на този булка, защото да. TNT, експо бутилки, тук най-различни неща. Да. Сега голяма ферма. Тази ферма я продавам. Така. Да, имаме още една промяната, която трябва да покажа. Така. Тази ферма ще я продам сигурно, че от нея нищо не изкарвам. Да. Втората промяна е ето. 17 крипарека, 2 стака легове. Имаме още голденки, ама не знам къде са. Ту са ми брат зачупени на единиците. Да. И да продам поне тея. Така. И да, има малко пари, защото вчера, аз нощи си купих спаунера. Да, 5 милиона. Обърках пътя. И за първи път снимам с Камтазията и ми е много интересно, че въобще не ми лагва. Вървим с друг път, като знам с колко FPS ми е вървяло. Добре. Брат ми е в игра. Така. Така. Да. Виждате хай на YouTube. Тъй по-добре. Да, някои хора казаха, някои не. Те брат ми хора, може да се бъзика нещо в клипа с мене, не го знам. Да. Ето. Да, брат ми е по-малък от мене. С 3 години по-малък е от мене. Така. Сега хвам нещо друго ново, някои нови промени, хвам Ралчо, и тук си рейдвам фермата на Ралчо, ми ще е интересно. Купа спаунера. Така.
Я. What? Нищо интересно обаче. Как става? Да, тази стрим погърмях малко, с тя съм 105 вече. И ми ето където е гърмян, като виждате, аз съм гърмял. Имах много клипа регове, ето имам 17 още. Тук само както сто няма смисъл да гърма, ето тук може би да гръмна един, не знам. Не знам, ще видя. Така, добре, ще гръмна един клипа рего. Така. Тук же моля да сложи случайно. Или няма мусна. Не бе, шшш. Я въртана, айде. Добре да е, защо гръмна тук бе? Няма значение хора. Аз не писа паса в чата. Глупак. Да. Нещо ми пише, не знам. Хом, вчера ще покажа. Значи един смутаняк беше телепортнал няколко 15-20 човека тук в този хом. Нали, знаете, че ето от тази страна ми ярам голям спаунера. И нали, сутринта като станах, беше, нали, ето виждате често и всичко е рейднато, нали, гърмили се тук. Но до Iron Golem спаунера беше интересно, че не може да стигнат първо, защото тази стена на на холма е с 2 слоя обсидиан. А оттата, където ми е Iron Golem спаунера, всички страни отгоре отдолу, всичко е с по 5 слоя обсидиан, само му кажа на ти момче, което самъчия ма рейдва вчера. И иска да му кажа, че колкото е самъчия рейдва, каквото и да прави, не може да направи нищо. Въобще нищо не може да направи. Iron Golem. Отгоре съм си го направил тъй. С... Оп, абе. Така. Нали, където е... Владо влезе и мой приятел, добре. Да. Отгоре, както виждате, нали, камък е, но на този камък има 5 слоя обсидиан. Отдолу има 5 слоя обсидиан под този камък и всички страни са с 5 или 6 слоя обсидиан. Някои са с по 5, някои с 6. Мисля, че едната дори от самка към холма беше с 10 слоя обсидиан, защото за този обсидиан съм дал пак много пари и за Iron Golem спаунера, както смятате. Да, ето спаунва се Iron Golem спаунера, много съм доволен, някой път по 2, някой път по 3, някой път дори 4 ми спаунва. Така, ще ги отбера. Що си гъмнах крипъри, бе? Аз не трябваше да гърма, но няма нищо, айде. Да. What? Как ми се стори, че тук е гърма? Да. Сега, искам... Влага копиш. Искам само на нещо да видя, нали има някои от тези мръсници. Да, года искам да ти кажа, че единия хакер, който нали, бяха с хакове, имат по 2-3 ника. Драго 3. Така. Года искам само да ти кажа, че тези момчета имат по няколко ника. Значи бамват ги с единия, влизат с другия. Единия е портал, който вчера искаше да ми рейдва хома, ми сподели екран, беше с хак с хозиното отстрани. Килаури, всички неща, които спомислите имаше. Значи ето, Oni Dragon 2, Oni Dragon 4 има и само Oni Dragon без нали, число. Ето и Oni Dragon има 3. Другия се пише само портал с нощи. Има ник друг портал 1, 2, 3. Също знам, че ето Портак и негов ник. Това е някой техен приятел. Ще ти кажа годи, защото трябва да вземете мерки за тези малки смешки. Защото няма начин просто. Така.
Трябва да вземат някакви мерки срещу теслата, защото аз няма мой не. Така. Просто трябва да вземат някакви мерки, защото има някои просто са ужасно далека. Ще му заплашват. Само ви кажа, нали пак ви казвам, Iron Golem фермата е с 4-5 слоя обсидия, трудно ще се рейдне. Някой, който иска да се мъчи да рейдва, да се мъчи, ама трудно ще стане. Просто уникално трудно става. Някой може да иска да се помъчи, няма проблем. Така. Нямам нищо против да се помъчите, само че тези цветя ги фърна, защото ще ви трябват. Така. Така има фъка машинка. Да. Ами това ми размисля да хора за клипа, да не става много дълъг. Иска да ви покажа новите неща и да. Довиждане.